Здравейте, аз съм Димитър Димитров от Inbound.bg и сега ще ви покажа как да си вземете контрола над неверифициран листинг през новия дашборд на Google Places, който е част от Google+. Като за целта все още за момента този дашборд не е наличен на всички акаунти. Може би до края на месеца очакваме да го получат всички и в България. В Щатите е почти за всички наличен, но глобално като цяло върви апдейта. В случая разглеждаме листинга на декоративен разсадник. Не се вижда цялото име. Зелена пролет. От потребител във форума SearchEngines.bg разбрахме, че имат проблем с верификацията, пристигнали на картичка с грешен пин. За целта аз съм се логнал с някакъв Google акаунт, в който няма листинги други и със сигурност му е активиран новия дашборд в Google Places. Както виждате, стандартен листинг не е страница след с листинг. Отиваме на ето това поле тук, сега би трябвало всеки профил вече да го има, включително и старите. Но в момента работи само за тези с новия дашборд, за които е влязал в сила апдейта. И както виждате, се отваря новия интерфейс на Google Maps. Търсим тази фирма. Както виждате, има два листинга. Доколкото разбрахме, ние искаме да вземем този тук. Този е направен Golden Pages. С него също може да вземем контрол над него на по-късен етап. Както виждате, излизат две опции за верификация. Една от които е по телефон, а другата с почтенска картичка. В случая със сигурност трябва да изберем по телефон, много по-лесно е. В рамките на буквално няколко минути се получава автоматично обаждане от Google. За България ние го пробвахме само през интерфейс на английски, обаждането беше на английски, не сме пробвали на български, но вероятно пак ще бъде на английски. Където ви свързват се с вас, автоматична система е, тя ви продиктува пин кода, който трябва да въведете бавно. Обикновено са 5 цифри, ще ви ги продиктуват наистина бавно, мисля, че имаше опция да си изберете да ви ги повторят. Но бъдете готови за това обаждане, защото то наистина е много важно. И ако се отнесете несериозно към него, мисля, че можеш до 3 пъти, още 2 пъти да го поискате, освен първия път. Оттам нататък ще трябва да се обръщате към саппорта, а там чакането е наистина доста дълго. Последния път, поне при нас, чакахме около 2 седмици, докато ни отговорят. Като цяло накратко е това, от тук нататък няма да продължавам с стъпките, защото това значи ние да се опитаме да вземем контрол над листинга и може да се получат каши. Затова ще ви оставим в случая собствениците на декоративен разсадник зелена пролет да продължат сами с процеса, дано и при тях за техния акаунт, с който искат да верифицират този бизнес, да го има новия дашборд. Ако не, съветът ни е да изчакате, да се надяваме по-бързо да стане, но пробвайте, ако сега нямате дашборда, пробвайте пак след 5 дена, после пак. Със сигурност в даден момент ще се появи при вас.